Сега някой ще ме питат, за кой изобщо е дъвча тая мъртва тема? За кой се правиш труда? Ами, не е баш мъртва, защото копелдаците не се спират да правят такива клипове. И постоянно продължават ми излизат в YouTube. И сега тия Steam фенчета ходят да прикаят откачени работи, как Steam щял да уби Xbox, как Steam щял да би PlayStation, ще превземе света на конзолите, дрън и тъкче пляс и какви ли не работи. И как ще ги превземе с по-слаби характеристики, както видяхме по-рано. Как ще ги превземе с по-слаби характеристики и като излиза 5 години след тях, след като те са направили продажбите. Мистерия. Само Steam феновете знаят, защото те мислят, че всеки Steam продукт е подарък от самия Бог, въпреки че ще струва 1500 лея, хич няма да е подарък, но както и да е. И когато посочиме тая работа, че характеристиките пък са слаби, някой пък като е тоя, тръгна да прекарат, да правят една такива оправдания, такива логически гимнастики, как Valve нарочно направили Steam компютъра да е слаб, бе, човек, защото 8 гигабайта било стандарта, защото повечето хора на Steam анкетата имали 8 гигабайтови карти. Чакайте малко. На създателите на новите видеоигри, които използват Unreal Engine и тия, които използват PlayStation с 13 гигабайта видеорам, мислите ли, че им пука за 8 гигабайтовия стандарт на Steam? На Steam анкетата, а? Вижте тук добре. Повечето това са стари видеокарти. Първо, коя от тия стари видеокарти ще играе най-новите видеоигри? Освен 3060-ката и 4070-ката, дето има 12 гигабайта видеорам, не 8. Според аз, коя от тия ще играем на максимални настройки? Новата Silent Hill, дето аз я играх на максимални настройки, на 1080 пиксела, но на максимални настройки. Тези видеокарти повечето няма да могат и на 1080 пиксела заради видеорам лимит. Няма да може. Дори гача играта, дето играх, ядеше 10 гигабайта видеорам. И както ще забележите пък, значи тия стари видеокарти викат, че новата Steam машина щяла да вари 120 фрейма на някои игри. На кои игри? На игрите преди 5 години ли? На игри от преди 5 години, на които и тия видеокарти също могат да варят 120 фрейма, така ли? На игри от преди 5 години, за които никой от тия собственици на тия видеокарти няма види причина да купи тъпата Steam машина, Steam купчето. Никой няма види причина, защото ще струва 1500 лето и Steam купче в най-добрия сценарий. А както видяхме вчера, когато правих конфигурация пък на RDS-а, 1500 лея беше равностойния компютър, но не заради друго, ами заради това, че системният ни RAM струваше 300 лея, вместо 100 лея, както беше преди. Най-вероятно компютъра щеш дори да е по-ефтен, ако не беше поскъпнал DDR5 рама. И сега орят да прекарат такива откъде. Най-тъпото на тая конзола е, че Steam също я рекламират не само, че ще вади 120 фрейма, но ще може и 4К да вади. 4К на 8 гигабайтова карта. Явно, че собствениците на 4060-ка не са знаели, че и картата им всъщност е 4К видеокарта. Нищо, че дори Nvidia бяха достатъчно скромни да я рекламират като 1080 пикселова карта. Вярно сабскейлинг, но поне 1080 пиксела по-смислено. Докато Steam се изтърват, че дори 4К ще им е купчето, брачи. И как се конкурира? Нека помислим добре. Хората с тия видеокарти не я си купят Steam купче. Първо, че ще бъде прекалено скъпо за тях и второ, няма да даде значителни подобрения. Колко ще им даде 10 фрейма повече в Fortnite или в някоя по-стара игра, дето няма нужда от нова видеокарта. Как ще се конкурира с PlayStation 5, която излезе... Кога излезе? 2020. Вече се закръглиха 5 години, откакто PlayStation 5 е излязъл. Долу-горе по същото време излезе и Xbox. Те вече 5 години кръгли са правили безпрепятствено продажби. Без Steam, без Valve, без Nintendo да не се изпречи, защото Nintendo дори да искат не могат да направят достатъчно силна конзола.
С какво ще ги конкурира Valve? Имат по-слаби характеристики, имат само 8 гигабайта видеорам. PlayStation има 13. 12-13 гигабайта му използва видеорам. Xbox може и повече, неговата видеокарта е по-силна дори. Може би ще ги конкурират, ще направят видеоигри ли? Valve ще пуснат Half-Life 3 ли? Нека бъдем честни. Ще го повярваме, когато го видим. Не мисля, че някой си купи ще си купи Steam купчето, за да получи Half-Life 3 безплатно, както направиха по-рано с Steam VR заради Half-Life Alyx. Сега има луди Valve фенове, ще го направят, но хора, които в момента са на стар компютър, няма да могат да си позволите това. Няма да полудеят чак толкова с подир Half-Life, че да са фанат на работа, докато са малолетни, или да отидат да оберат някоя банка в града си, че да взимат Steam купчето да играят Half-Life 3 на него. А какви други ексклузивни игри има Steam или компютъра, на които ще върват на Steam компютъра? Никой. Даже много от игрите в самия Steam няма да вървят на това компютърче, понеже ще е на Linux, както казваме вчера. И честно казано, това, което ще провали Steam компютъра най-вероятно, не е толкова това, че нямат хубави игри, не е това, че нямат достатъчно добри характеристики да излъжат собствениците на компютри с видеокарти като тези да си купят това мизерно подобрение, което ще е на всичко отгоре скъпо. Steam компютъра са провали поради това, че може и да е по-скъп отколкото се предполага. Вчера казах, че предполагаемата цена е $680, че ще бъде най-вероятно. Демек ще бъде близо до цената на PlayStation Pro, които между другото бяха кълняни. Sony, че пускат PlayStation Pro на толкова скъпа цена, на всичкото отгоре без SSD. Трябваше да си купиш и SSD-то отделно. И сега се оказва, че май Steam компютъра ще прави нещо подобно, но според тия деца изчисляли журналистите колко са общо части в Steam компютъра, $425 са самите части. Близко е до цената на компютъра, който конфигурирахме вчера. Ако не беше тройната цена на DDR5 рама и той щеше да излезе около 400 нещо долара или евро. И предполагат, че Valve лесно ще могат да продадат поне около $600 конзолата, въпреки че нека бъдем честни, в България дори $600 ще бъдат супер скъпо. Сега тук говорим за... Не знам като вземем еврото, като приемем колко ще бъде, но по-добре ще е компютър от Технополиса. Сега ще видим компютър от Технополиса колко ще е. Значи да е Технополиса. И да им там компютрите по-лоши ли са? Сега там е проблема. Сега нека бъдем честни, готови компютри не са толкова добра сделка. Всеки хардуерен маняк ще ви каже, не, по-добре е се сглобиш компа. Да, наистина в настолни компютри. Наистина тук компютрите в Технополиса, повечето супермаркети, не само че са с слаби части, но са и с старени, по-стари видеокарти, по-стари процесори. Видим TOS, G-Play, Inspire, AMD. Да, Ryzen 5 500 и RX 6600. Това са стари компоненти от 2020. Но ето ги характеристиките пък на Steam компютъра. По-малко ватове, което знаете, че процесора, въпреки че едно поколение е по-нов, пак ще бъде по-слаб. 110 вата на видеокарта, която е RDNA 3. Буквално същата видеокарта като на този компютър, само че едно поколение е по-нова, но пак ще бъде с по-ниски ватове. Лаптопна версия буквално. А те винаги са по-слаби. Какви игри ще може да играе този компютър, които този не може да играе? Има ли смисъл да чакате Steam компютъра, като този го има в Технополиса? И на всичко отгоре, този компютър от Технополиса ви дава опцията след някоя друга година, като не стига този процесор, може да го смените с Ryzen 7 от същото поколение. Дори Ryzen 9. Ще имате двойно повече производителност. Верно няма да има повече фреймове в повечето видеоигри, но ако е по-тежка играта и разчита на повече ядра, ще може да кара повече този компютър с такъв по-голям процесор. RX 6600. Видеокарта може да я смени с каквато си искаш пък. Тя дори не е ограничена
от мъдърборда си, както този процесор е ограничен. Ще може да ръгнеш най-новата RDNA 4 карта. Ще може да туриш 5000 на Nvidia, която в момента се продава. Дори по-новите, които ще излязат до година или по-до година на Nvidia и AMD ще може купиш и да сложиш пак в този същия компютър. Steam компютъра обаче няма да можеш да направиш. Понеже той ще бъде устроен като конзола, като тия конзоли, които са уж се опитва да се конкурира, но вече е прекалено късно се конкурира с тях, защото закъсня с 5 години. Също като тях, чипа на видеокарта и той са фиксирани са в дънната платка. И няма как да ги махнеш, просто и да сложиш нов. Нито видеокарта, нито процесора ще могат да бъдат сменени. Нито рама ще му бъде увеличен, гато не стига. Нито пък ще може да оверклокнеш този процесор, защото той е 30 вата. Най-може да има някакви минимални клокове, които ще може да добавиш чрез BIOS манипулиране, но това е. Няма да може подобриш нищо по това, по този Steam компютър. Така че дори компютъра от супермаркета, башливия компютър пак е по-добра сделка. Хората с стари видеокарти нямат смисъл. За колко? За 20-30% подобрение ще платиш 1500 лева ли? Малко ма съмня. И на всичко отгоре, ако не е, от, някой предполага, че може да е дори $1100, но според тия предположения ще е между 700 и 900 долара. Според тия журналисти тук. И дори според този журналист, дето е правил тук, рецензия на самия Steam компютър, де беше Linux, да, ето той. Ето тук в сайта пише, че той дори е имал разговор с тия дет са му дали, Steam компютъра да го пробва. И след като го е пробвал, е тръгнал да ги пита тия, на Valve работниците, дето ходили да му се хвалят там с компютъра, и той ги питал, ще струва $500 ли? И никой не му отговорил. Но вика, че атмосферата в стаята изведнъж станала неприятна. Демек определено няма да е $500, определено няма да е 1000 лева, определено ще струва колкото или повече от тония компютър, дед ви показах в Теонополиса. И според Linus, даже най-вероятно може и да се целят между $700 и $900. И нека бъдем честни, новите пък конзоли, които ще излязат, ще бъдат някъде около $900. $700 PlayStation 5 Pro вече беше критикувана за това. И ето, че иде проблема. Както казах, той излиза прекалено, Steam PC-то излиза прекалено късно да се бори с PlayStation 5 и е края на поколението, което значи ще излиза PlayStation 6 с Specs Leak. Характеристиките му ще бъдат най-новите на AMD. Ще бъде с кодово име Orion, процесор 8 ядрен Zen 6. Това означава, че какъвто нов Ryzen 7 излезе до година от AMD, това ще бъде равностойното, това ще бъде вътре в новия PlayStation. RDNA 5 карта ще има. Каквато нова AMD карта излезе до година или по-до година, тя ще бъде в новия PlayStation 6. Steam компютъра по никакъв начин няма може да се конкурира с това. Никакви лъжи за 4K на 120 Hz или 4K на 240 Hz няма да вървят. Дори на стари игри, когато излезе това, или когато излезе новия Xbox. И новия Xbox, дори да му липсват видеоигри, хората пак ще го купят, защото все повечето известни видеоигри ще излязат. Повечето известни видеоигри ще излязат и за Xbox, които са на компютъра. Не знаем Half-Life 3 кога ще излиза, но знаем коя игра ще излиза до година. GTA 6. GTA 6 според вас ще стигат ли 8 гигабайта видеорам на RDNA 3 архитектура? Малко ма съмня, особено така ниска мощност. 6 ядра дали ще стигат без да забия? Оная игра GTA 6 дече излиза с още по-огромен мап от петицата. Жестоко ма съмня. Обаче PlayStation 6 и Xbox новия дече излизат с най-новия процесор и видеокарта на AMD, 100% ще върви както се трябва GTA 6. Освен ако не е ужасно оптимизирана в началото, но
Дори и така да излезете, после ще я оправят и ще върви отлично на тия конзоли. Кой ще предпочете според вас да купи Steam компютъра пред новите конзоли за GTA 6, например? Защото повечето хора, които търсят да играят GTA 6, или ще си купят някоя доста назобена видеокарта, като 5080, например, 5070 Ti. Определено няма да търсят 7600 като от преди 2 години, дет беше най-минималната карта на AMD. Не. Или това на компютъра ще търсят, или новите конзоли. Както виждате, работите не изглеждат, изобщо не изглеждат добре за Steam компютър. Той няма да може да се конкурира нито с старите, нито с новите конзоли. Ще има ли поне някакъв ексклузив? Nintendo поне това ги спасява. Те поне имат ексклузивни игри. Steam компютъра ще има ли някаква ексклузивна игра? Half-Life 3 ли ще пуснат Valve? Ще го повярваме, когато го видим. Ама май няма да стане, защото горките тук тези тия клипове са... Много им се ще Half-Life 3 да излезе, ма няма да излезе. Не и докато не видим трейлера, а той няма да излезе и трейлера. Трябваше да излезе вчера или ония ден и не излезе. Тъй, че Steam компютъра дори няма ексклузивни игри като Nintendo, които да излъжат някой да си го купи. Единствените, които си го купят, са същите хора, които купиха предишната Steam машина. Хора, които просто са върли фенове на Valve, на Steam и просто ще искат да помогнат на Valve да разпродадат старите части на AMD, че да могат да се оправят загубите от буклучаите 8 гигабайтови карти, дето и те са пуснали като Nvidia и това ще. И ще ходят после. Всъщност те Steam феновете изобщо няма да се опитват после да защитават Steam компютъра. Те просто после ще забравят за него. Както забравиха за Steam машината, както забравиха за Steam VR преди, дето го купя специално за Half-Life Alyx, мислейки си, че след като играят Half-Life Alyx, Valve до година или след друга година ще пуснат още една игра за VR и Half-Life Alyx се оказа единствената им игра за техния VR. Изядаха 1000 лева на хората, само да получат Half-Life Alyx безплатно и после никоя друга игра не излезе за него. 2025 е 5 години минаха и не е излязла. Но както и да е, Steam феновете си ще намерят оправдания да дадат пари на Steam, да боготворят Valve и Lord Gaben, докато и Steam накрая не почне да се издънва и накрая и това ще почне да се случва, обещаваме. Щом Lord Gaben ударте или се пенсионира, въпреки че той е най-големия собственик на Steam на Valve, но и на него ще му дойде времето. И щом компанията почне да бъде изяждана от пираните инвеститори, които държат вече по-голямата част от акциите след това, Steam феновете, Valve феновете ще почнат да плюят и те Valve. Както всяко друго гейминг студио. В момента го правят собствените му фенове, но собствените му фенове се излагаха с буклучави игри вече години наред. А Valve още не са направили така голяма издънка, но и те ще направят скоро. Както и да е. Тъй, до следващия път.